Здравейте хора, аз съм Никол. Днеска ще ви покажа какво съм направила. И тук сега е за чистота, ама малко мръсно, че ще го правим с нещата, които съм направила. Опа, сега съм направила тия двете, т.е. една метла, като четите са малко и такова. Сега ще държа телефона с краката и ще ви покажа. Сега. Боже. И сега ще отива в коша. Сега с ръце ще оберем всичкото останало. Ще го смачкам, защото няма да се съберете както си е голямо. Да не бавим време, с ръце по-бързо. И сега ето и сега той отива в казана. Няма нищо друго. Ето си мама. Какво да направим? Не, той час като лепих в коша. И той е другия път, ако мога да направя камион на буклук. И те да го принася и да го слага в той. Дето съм правил по технологии в училище. Чао!